към 12 часа е получен сигнал от една жена тук от блоковете, че се чупат стъкла на църквата. Жената, която работи тук в храма, е в същия блок и тя ме потърси. Аз се обадих на 112, но слава Богу, сота вече са били тук. Бързо са реагирали, и за което сме им изключително благодарни, и полицията е реагирала своевременно. И когато идваме на място, установяваме, че крадецът е още вътре в храма, което е страшно направо, защото то, какво да ви кажа, разбил касичката на църквата, всичките пари му бяха в джоба. Твърдеше, че е дошъл да си вземе храна от храма, че бил гладен, ама нямаше храна в него, пък имаше достатъчно храна в храма и от панихида, която беше извършена през деня. Но всичката храна си беше на място, а пък парите бяха в джобовете му и полицията го задържа. Сега предстои да ходя и аз там да давам обяснение, най-вероятно. И какво да ви кажа, просто сме потресени от случката, защото да влезнеш в Божия храм и да го оскверниш по този начин, това е страшно, просто е страшно. Има ли някакви други щети, освен разбития прозорец и разбитата каса, доколкото разбирам? Да, еми то това е достатъчно да ви кажа като щети, до друго какво да направи. Слава Богу, че не се е порязал до толкова, че да най-лошото да се случи, защото той е, то се вижда и тук, нали, през това. Той не беше много едър човека, нали, но слава Богу, че е жив и че ще продължи живота си, дано да се разкае за греха си, защото това наистина е много страшно. Не знаем колко е сумата, която е задигната, но това са парите всичките, които ги успяхме да ги съберем по време на, когато бяха тук мощите в храма. Вие го отразихте тогава това събитие по време на храмовия празник и не сме отваряли касите, защото те се отварят с комисия, нали, правят се специални протоколи и просто не е имало време да го направим това нещо и те парите си бяха в касата, събраните дарения. Тези пари ще бъдат върнати на храма, нали? Да, те сега в полицията, доколкото знам, са организирали досъдебно производство, ще трябва да ги да опишат намерената сума в крадеца и след това ще бъдат върнати, ще бъдат възстановени на 100% на църковното настоятелство.